В двете гимназии в Търговище, в които учат понад 1000 деца, вече има няколко случая на коронавирус, както при учители, така и при ученици. Но има около 190 деца, които са с грипоподобни симптоми, които знаете, че много приличат на симптомите на COVID. Много от тях, които са си правили PCR тестове, те са негативни тестове, но съществува една паника сред населението. 6 екипа общински служители ще проверяват за спазване на епидемичните мерки в града. Да не се събират и хората. Много. Да има ограничения. Вече пенсионерските клубове ги затварят, това е добре. То там вече те се го спазват, но и ограничения на заведение, на той, но и маската най-важно. Всички легла за лечение на коронавирус в болницата в Търговище са заети. На този фон двама лекари подават молби за напускане. Моя апел в едни такива времена е, ако колеги от съседни болници имат свободни легла, нека ми се обадят, имам транспорт, COVID линейка, нали, и всичко останало, защото тази вълна не е еднаква в цялата страна. Ако тя отмине тук след 2 седмици, аз бих се отзовал на такъв зов на помощ, защото това е нормално. От областният щаб съобщиха, че има достатъчно предпазни облекла за медици. Заради увеличението на пациентите с COVID-19 може да бъдат разкрити и по 10 нови места в двете общински болници, тази в Омуртаг и в Попово. Към момента ще изградиме триажно отделение в многопрофилната болница в Търговище от порядъка на 9 до 10 лица, за да може там, точно и като разпределителен център, постъпват съобразно състоянието на всеки един болен и го разпределяме в зависимост в кое болнично заведение. В областната болница се предвижда създаване на триетажно отделение с 10 места, което да посреща пациенти с съмнение за коронавирус.